А стотици румънци, предимно млади хора, се събраха в центъра на Букурещ с нощи, за да протестират срещу кандидата за президент на крайната десница Калин Джурджеску, който изненадващо спечели на първия тур на президентските избори. Това се случва само няколко часа, след като Румънският конституционен съд нареди повторно преброяване на гласовете от първия тур на президентските избори. Преди гласуването прогнозите даваха едноцифрени резултати на 62-годишният независим политик. На 8 декември той ще се изправи срещу центристския претендент Елена Ласкони на втория тур. Междувременно за неделя са и насрочени парламентарни избори.